Като председател на Сдружение на каптажа, утре ще подам и сигнал като човек, който има някакви функции сред живущите, срещу тия хора, които безобразно влизат по дворовете, пускат си кучетата, хората не могат да си влязат по дворовете. Включително днеска отидах и в нашото место, влязли вътре, бърникат по тази пристройка, която ние купихме от стария собственик. Само да отбележа, че стария собственик си продаде местото заради тормоз от същите хора. Значи това са хора, които в предни години полицията откри над десетки ограбени вещи от десетки вили, пристройки, хора, които бяха официално пуснали жалбите. Не може държавата в лицето на полиция, прокуратура и институциите, както ще сезирам и община Бургас, за десетките кучета, които живеят и които тормозят и преминаващите по улицата, и хората, които не могат заради тези кучета си влязат в дворовите. Това са безобразно нахални хора, които не се съобразяват с общоприетите принципи и не желаят да спазват никакви правила. За това призовавам и полиция, и прокуратура, община Бургас, всички институции най-накрая си свършат работата, защото хората ми дошло от тук и в утрешния ден най-вероятно на някой няма да му издържат нервите и ще се случи нещо. Това ви го гарантирам. Десетки хора всеки ден идват и се оплакват. Въпросните самонастанили са клошари. Криминално проявени, лежал в затвора сина, майката алкохоличка и с някаква друга тук прибрана. Не може да няма механизъм, по който държавата не може да се справи с ини хора, които не спазват никакви правила, нарушават чуждото пространство, влизат в чуждите имоти и тормозят хората, дори които вървят по улиците.